Пътници! И така, сега, както виждате, се движиме в колата ни. Да. Не в нашата кола, Да. колата. Да. И сега сме по време на път. Дайте да ви покажем. Белокопци сме. Да ви покажем, гледайте. Ето пътя на Белокопци. Да. И ние ще ходим в розов свят. Там е много яко. Там има две нови парзалки. Да, и има 6 басейна общо. Не в розов свят, а общо всички В басейни. вятърните мелници има общо 6 басейна. Да, Много е забавно. Да. Ще ви покажем, като отидем там. Но Да. сега, за какво да говорим? Примерно, в момента се движим По пътя. да, пътя, както и да е. Ако искате, мога да ви покажем. Да покажем. Гледайте, насладете се на природата и Хубаво е. да. И сега в момента не знаем какво точно да кажем, защото Да, сега ще почваме. После ще се после ще бъде забавно. Да, ще снимаме как се парзаляме. Значи, На 10 абонат да, ще направим парти. нещо Нещо като парти. да, да. За шоуто. За сега имаме 6 абонирания, това е много добре. Да, Благодаря това на е всички, добре. които са се абонирали. И аз. Благодаря. И да. Значи, Скоро ще има парти. Епизод парти. да, много скоро. Ако се абонирате поне 4 пъти още, ще има парти и Да. ще е много забавно. Да. Ще е супер. Да. И сега... Това е. Чао! Здравейте отново! Ние сме на розовия свят. в На момента. розов свят. На вятърните мелници. Хайде да им покажем. Ела. Са. Всичко почти е розово. Ето ги парзалките. Вижте. Надявам се да видяхте хубаво. Кажи се. Там има много басейни. Да. Може да ви покажем басейните. Няма да показваме всички басейни точно. Ще бъдем само на розов свят. Но и някакви забавления ще показваме други. И това. Ето тук. Вижте басейни. Там има октопод. Вижте. Ето басейните. Има и за деца там. Да, за деца. Надписа в гръб. И това за сега можем да покажем. И до после. Здравейте, хора отново. Бяхме сега в басейна. После ще ви се покажем как се спускаме. Сега не можеше, защото просто ние току-що се настанихме и за това. Да, след малко ще ви покажем. Да, след малко. Добре. Беше много Довиждане. яко. Не довиждане. Извинете. Нищо. Беше много яко на парзалките. Ние си знаем, били сме и преди тук. Да. Има открита и закрита парзалка. Вие видяхте, но не сте ги видяли. Коя е откритата и коя е закритата. Да. Откритата е по-бавна. Бавна, а закритата е по-бърза. Да. Така. Да. Сега почиваме и трябва да се подсушим малко, не може само във водата. Да, след малко Ще покажем как се спускаме и как плуваме. Който иска да знае къде се намират вятърните мелници, Горна Малина, в края на село на община Горна Малина, там са вятърните мелници, хидропарк вятърните мелници. Ако някой иска да знае. Горна Малина е близо до София. И така. И това е за сега. И до скоро пак. Ще се видим на парзалките. Здравейте отново! Сега ще ходим на парзалките. Да, ето ги зад нас. И хайде!
О, Боже! Сега цветът е разумни хора. Ето там горе. Идва следваща. О. Идва. Идва. Ще дойде. Сега. Видяхте ли, хора? Здравейте, хора! Много е забавно. Трябва да си тук. Някой ден може да дойдете. Сега отиваме на другата парцелка. Не по-папка. Променихме си решението да се познаваме, защото ще стане много дълго. Да. Сега ще плуваме малко. Да. 3. Надолу насочи малко. Защото този трябва да сме с лувните ни очила. О, верно, забравихме. Нищо, нямаше бъде. Чакайте и здравейте! Отново. Сега ще направим състезание. Да, поплуваме. Кой ще стигне до другия край на басейна? От този край до другия? Да, от този тук, където е, до другия край. И сега почваме! Давай, надолу! Хайде, надолу! И да ни скачи! Чакай, да се правим! Хайде! Аз съм ходила на уроци по плуване. Ето го. И Дени. Опа. Нищо. Спъмах се от водата. Да. Това беше от нас. До скоро. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. Ако не. Палец надолу, ако не ви е харесал. Моля, абонирайте се за канала ни. До скоро!